Абсолютно недвусмислено председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен призова Северна Македония да приключи с промените в своята конституция. Тя бе в Скопие, където се видя с премиера Димитър Ковачевски. Темата е особено интересна и в България. Дискусия по нея правим сега с Маринела Величкова, кореспондента на БТА в Северномакедонската столица. Здравей, Маринела! Здравей! Като впечатление, какво остана след посещението на Урсула фон дер Лайен в Скопие и призивите Македония някакси с по-бърза скорост да движи всички тези неща, свързани с Конституцията? Република Северна Македония практически почти няма време да направи промените в Конституцията, а Урсула фон дер Лайен каза това, което казаха десетките, наистина мога да кажа десетки, представители на различни европейски държави, външни министри, премиери, които в последната една година пристигаха тук. Промените в Конституцията са условие, за да може страната да започне отварянето на преговорните глави. А до тук нищо различно. Всъщност Северна Македония беше една от държавите в Балканската обиколка на Урсула фон дер Лайен. Друг е въпросът по какъв начин тук в Скопие се бяха настроили да я очакват. По мое мнение, сякаш очакваха тя да донесе решение на нещо, което всъщност може да бъде решение единствено в страната. Сякаш Северна Македония очакваше тя да бъде, самата държава да бъде обект, а не субект в онова, което се очаква да се случи тук. Мисля, че само три заглавия съм извадила, които мисля, че са достатъчно показателни за вчерашното посещение на Урсула фон дер Лайен. Затворихме вратата, остана прозорецът. Брюксел отвърза кесията, но не отвори вратата. Морковът техен, тоягата наша. Тоягата, разбира се, са промените в Конституцията, за които тук има сериозен отпор от страна на опозицията, не е на последно място, защото практически в страната е в предизборна кампания. Обаче изречението на председателя на Европейската комисия, първите стъпки са направени в парламента ви и това е добра новина, звучи на дипломатичен език по някакъв начин, имате още много какво да извървите. О, да! Разбира се, едно от нещата, от основните неща, които Урсула фон дер Лайен каза тук, защото нека да уточним, че всъщност тя дойде за да представи плана за развитие и немалкото пари, които Европейския съюз ще вложи в Западните Балкани, като разбира се, мотото на всичко това е инвестиции срещу реформи. Тук за това, че в страната трябва да бъдат направени реформи, се говори много отдавна. Говорят го не само политиците, които идват, европейските политици, които идват тук, говорят го вече много на глас и посланиците на европейските държави, което за жалост едва в последните седмици започна да се чува след едно остро изявление на посланика на Нидерландия, наистина много, много остро по отношение на това, че държавата, че Нидерландия е изсипала един куп пари, свързани с промяна в съдебната система, че са направени един куп обучения и какво ли не, но практически промяна няма. Така че да, Урсула фон дер Лайен каза нещо много ясно. Тук трябва да има реформи. И реформите са нещо то, от което зависи. След като бъдат направени промените в Конституцията, следващите стъпки на държавата, за да може тази прословута 2030 година, в която очакват, че ако започнат реални преговори, Северна Македония ще стане член на Европейския съюз, се случи. Въпросът е доколко самата Северна Македония иска това, защото скоростта, с която се движат нещата, като че ли не изглежда и самото население да иска това. Съдя и по делата, които вървят, свързани с език на омразата и телесните повреди, които има нанесени срещу редица хора. България също е една от страните, които пряко или косвено по някакъв начин влиза в този новинарски поток. Та в този смисъл, както казва председателката на Европейската комисия, да оправдаете вашата репутация за успешно мултиетническо общество, готова ли е всъщност Македония да оправдае тези очаквания? Зависи какво разбираме под Северна Македония и към кого отправяме тези въпроси.
Не случайно казах, че практически страната е в предизборна кампания. Всъщност гласовете, необходимите 8 гласа в парламента на страната, за да бъдат гласувани промените в Конституцията, са в ръцете на опозицията. Тук няма да отварям скоба, макар че междувременно имаше доста екшени между бившия и настоящия председател на ВМРО ДПМН, поведението на Християн Мицковски и това, че той практически обикаля страната точно в предизборно обиколка. Очевидно, очакванията са Европейския съюз и България като основен виновник за това, че Северна Македония няма да направи тази стъпка, защото лексиката продължава да бъде, че тези промени в Конституцията са под български диктат. Това не е забравено. Християн Мицковски го споменава всеки ден. Не съм убедена доколко самата Северна Македония, хората в страната, разбират какво точно значи онова, което се очаква от Северна Македония и онова, което и предстои като стъпки за влизане в Европейския съюз. Факта, че продължават твърденията, че не случайно прочетох това заглавие, нали, тоягата остава наша, морковът е техен. Факта, че те очакват, че доскоро очакваха, че едва ли не някой от страни може да реши този проблем. Факта, че Християн Мицковски ден преди да дойде Урсула фон дер Лайен говореше за това, че очаква безусловна покана към Северна Македония за начало на преговори, означава, че лексиката е заменена. Реалното желание за стъпките, които са необходими за членство в Европейския съюз, са замъглени в тази националистическа лексика, която се използва основно от опозицията тук. Така че ситуацията е сложна и тя е, как да кажа, много подробности трябва да натрупам, за да обясня. Не съм убедена, че страната знае какво следва и как да го направи. И другият въпрос е дали този прозорец на възможността, както го нарича Урсула фон дер Лайен, за Северна Македония, Албания, Косово, Сърбия, Черна гора и Босна, за които са предвидени 6 милиарда евро, всъщност ще бъде безкрайно дълго отворен. Всички, които идват тук, казват това. Прозорецът е отворен заради геополитическата ситуация, заради това, което се случва в Украина. Но не безкрайно. Всички до един. И всички казват, че през следващата година самия Европейски съюз ще бъде достатъчно зает с себе си, условно да кажа, не само защото бяха обявени промени в начина, по който ще се реформира самия Европейски съюз. Друг е въпросът доколко това стига като послание до хората и до политиците в Северна Македония и до кои политици стига. Аз съм изумена от това, че за последната една година лексиката наистина не е променена. Тя не се променя. Тя остава... Ще използвам една фраза на посланника на Нидерландия, който преди това споменах. България е смокинов лист за това, че в Северна Македония няма промени. Пак повтарям, не го казвам аз, казва го посланник на една европейска държава в Северна Македония. Да, за жалост, моето мнение съвпада с това. Много стъпки трябва да бъдат направени и те трябва да бъдат направени съзнателно. Не да се очаква някой да притиска опозицията, за да видим ние тук в Северна Македония дали ще се случат промените в Конституцията. Сякаш такова беше очакването към Урсула фон дер Лайен. Впрочем, нека още нещо да кажа, което според мен е важно и ще даде още пълна картинка. В изявлението на Урсула фон дер Лайен нямаше и дума за промените в Конституцията. То репликата и вие направихте първата стъпка, надявам се да направите и втората, но това е ваше суверенно решение, дойде в отговор на журналистически въпрос. За това са и тези заключения, че вратата е затворена, прозорецът продължава да бъде отворен. Топката е в полето на Северна Македония. Така е, обаче въпросът е дали по някакъв начин и самата опозиция ясно обяснява каква е алтернативата на Европейския съюз с ясното съзнание, че ако вратата е затворена, прозорецът е отворен, колко време ще стои още отворен? Не бих казала, че има ясен отговор на този въпрос. Той се задава относително рядко. Това, което Християн Мицковски, председателят на опозиционната ВМРО ДПМН, който вече говори за следващото правителство и това, което той ще прави, се приплъзва покрай конкретния отговор на този въпрос. Разбира се, тук започва да се говори за това как самия Европейски съюз трябва да се реформира.
Разбира се, някак си в страни остават репликите, че заради изчакването по време на разправията, която страната имаше с Гърция, беше загубен един много дълъг период от време. Но всичко това се, как да кажа, се губи в политическата, вътрешно-политическата лексика на хората тук. Така, да, обаче има и едно друго обстоятелство, свързано с обществата, които живеят в Македония. И в тази посока и следващия ми въпрос, всъщност, доколко търпението на албанската част от населението вече се изчерпва по някакъв начин? Изключително важен въпрос задаваш. Просто защото в общия план на страната се гледа като на един субект и тя е така. Формално политически това е така, но няколкото изследвания, на които попаднах и съвсем целенасочено търся, показват, че всъщност начинът, по който се информират гражданите на Северна Македония, които наричат себе си македонци и албанците, защото тук има телевизии, които информират само на албански, е доста различен. Разликата, по която едните и другите приемат бъдещето на страната в Европейския съюз, е много, много различен. Албанската общност в огромния си процент очаква страната да направи стъпки към Европейския съюз. Албанската опозиция започва да говори дори за преструктуриране по някакъв начин на парламента в Северна Македония, ако това не се случи. Днес имаше атаки от страна на албанската опозиция за това, че основната албанска партия, която е и коалиционен партньор на СДСМ, вече е забравила за промените в Конституцията и започва да прави планове за това как да бъде съставено следващото правителство след изборите, защото също се очаква да бъде доста фрагментирано. Не знам доколко и какво точно означава да бъде това търпение, но факт е, че някакви стъпки, нещо трябва да бъде направено. Противното е, и тук все повече се разбира и все повече започва да влиза в заглавие, че Албания ще продължи по своя път, докато Северна Македония ще стои някъде в изчаквателна позиция, залъгвана в това, че може да бъде променена преговорната рамка и тези условия, които те продължават да смятат, че са само единствено български, а не европейски условия, ще бъдат променени. Въпрос на време и като че ли не толкова голям отрязък от време. Благодаря ти много, Маринела Величкова, наживо от Скопие, за отворения прозорец на Северна Македония, преговорите и влизането и в Европейския съюз. С това завършва предаването днес. Останете с нашата програма. Следва прогнозата за времето. Веднага след това и централните новини.